Хайде, Ангеле. Това е силно последния покрив за тази година, защото те го дават вече сняг да завали. Да, бе, ке вали. Днеска сме 6 или сме днеска? Е, То от другата страна. Ще се наведеш лекичко, като сложи мъгъла. Можеш. Не дай си излага сега в клипа да кажеш, че не можеш. Кажи, че при нас всичко може. Не ти казвам. Трудните работи ги правим на момент. Невъзможните малко по-бавно, но ги правим. Хайде, може би един от последните за 2021. Завършваме сезона в Костинброд. Въпреки че там ни чакат още 4 къщички, но явно ще останат до година. А тя наближава, 20 дена останаха до нея. Ето го поредното изпълнение от PSG Construction. Много е важно е това нещо. Препоръчвам го на всички колеги. При завършен покрив българското знаме. Монтираме луци и почваме да биеме мембрани, скари и кирмиди. Почваме ли? Ето го талисмана на бригадата. Айде бе, тебе ще те чекам бе. Айде по-живо бе. Хайде.